ден, честит рожден ден! А днеска е Свети Пантелеймон. Хубав празник, празник на лекарите. За съжаление, от днес нататък птичките започват да се събират, да летят на юг. Приключва лятото почти, за съжаление. Благодаря за позволението. Поздравления за всички, които избират българското. Аз съм бил състезател в ДФС Свобода Пещера. Серафим Тодоров, аз му вързах ръкавиците, като влезе в ринга за първи път. А сега ще ви изпея една песен родопска. Дано да ви хареса и да не ви отекчи. Oh